Здравейте! Надявам се, че сте добре. Остават ни още няколко дни до започването на класа на 25 януари от 19 часа през Zoom. И това видео го правя специално за тези от вас, които не знаят какво е това Inner Dance. Това е една техника, която аз научих повече от 6 години и тя работи с електромагнитното поле в тялото. Учим се да чувстваме как тази енергия работи в нас, учим се на доверие, как да се отпуснем в това поле, за да може да се свържем с себе си. А да си свързан с себе си значи, че трябва първо да направиш място, да се изслушаш, да спреш, да се изслушаш, да разбереш какво е това, което носиш вътре, кои са емоциите, които те спират да продължиш напред в живота си, кое е това, което ти тежи и не можеш да го изразиш. Също така, когато освободиш всичко това, което ти тежи, можеш да се свържеш с най-дълбоката ти същност, твоята есенция, можеш да развиеш интуиция, можеш да развиеш нови дарби, можеш да започнеш да се наслаждаваш на живота и да го виждаш по различен начин. И за това ви каним да присъствате на това поле, което ще отворим с новите фасилитатори, за да може да се свържете, да разберете кой е най-лесният начин да може да сте най-близко до себе си. Работим с електромагнитното поле в нашето тяло, работим с музика и работим с свързането с колективното съзнание. Целта на Inner Dance е първо всеки сам да се свърже с себе си, да стане собствен терапевт, да може да разбие съзнанието за единство, да разбере, че всички ние сме едно. Така че колкото повече хора сме събрани в този клас, толкова по-добре. Разликата каква е, че ще го направим онлайн и въпреки, че всеки един от вас ще се стои в къщи и ще бъде сам със себе си, ще има възможността да може да се изслуша, да може да активира тази енергия в себе си. Много от нас могат да почувстват активиране на кундалини енергията, някои от вас може да направят астрално пътуване, други може да събудат вътреутробна памет, трети могат да направят регресия или прогресия, да се свързват с минали животи, да усещат как тялото се движи, оттам идва и думата вътрешен танц, Inner Dance. Може да има движение, може да няма движение. Имайте търпение, ще ви разкажем много неща за тази техника, когато се срещнем. За целта е необходимо да си свалите апликацията на Zoom в компютъра или в таблета. Оставете телефона, чрез който ще можем да слушаме музика. Пригответе си тонколони, слушалки и осигурете си тихо и свободно място, където трябва да сме легнали, за да може да направим тази техника. 2-3 дни преди започването на класа ще ви кажа как да се подготвим, какво е необходимо. Все още има места в групата, така че може да поканите приятели, хора, които имат нужда да започнат нова година да са спокойни, да са уверени в себе си, за да може годината им да върви много по-добре и различно от старата. Това е, което мога да ви разкажа набързичко. Ако някой има въпроси, нека да ми ги заде лично. Имате ми телефона в групата и нека моля в тази група да не се публикуват излишни материали, неща, които не са свързани с това, за което сме се събрали. До скоро!